щастлива съм да видя толкова много хора в тази зала и толкова много дечица на фона на толкова прекрасна живописна област. Гостува ни изложбата на школата на Мария Валериева от Любимец с заглавието "Сдъх на лято, море и още нещо". Драго ми е да посрещна госпожа Евгения и Мария да представят изложбата. Прекрасно е, здравейте! Те ме познават. Здравейте, творители, малките творители и ценители наистина на това великолепно изкуство. Благодаря ви, че сте тук и че споделяте отново тези красиви мигове. Искам да благодаря на домакините за едно изключително гостоприемство, което те оказаха към нас, към децата, към Валерия, за да посетят децата за първи път и да бъдат изложени техните творби в истинска изложбена зала. Ние си я пожелаваме да я имаме. Благодаря на тези. Ще се пренесем в един много цветен, пъстър свят, какъвто могат да направят само децата. Да, понякога е неконтролируем, но в изкуството всичко е много красиво. А детската, всъщност, чистота оставя своя отпечатък върху хора, създава усещане за ситост в душата и тези рисунки, както видяхте, и докато си говорих и с хората, те сякаш грейват и създават светлина в душата ни. Най-добрият мотив за тези деца е осъзнаването, че успяват. А всички вие сте тук и наистина ги подкрепяте в това, което те могат да правят и всъщност сами започват да вярват в способностите си. Тази изложба е нашето доверие към тях.